И здравейте хора, аз съм Косто и днеска ще играем малко блок парти и да. Играта е доста забавна, в смисъл не е някаква такава нова. Докъде ще стигнем. Много не съм печелил тази игра, защото почти не съм играл. Това е трудно. Да, да науча. Yes! Да. Да. Супер. Така. Сега. Това е лесно. Да. Добре, както виждам, всеки се справя. Но... това е... Да, това е така. Точно. Сравнително сега съм добър, просто но... Най-хубавият цвят сега се падна. Гадост. Лайк, когато снима. Да, yes. За пореден път успях. Но... Добре. Станахме 7 човека, 7 потенциала, нали? Да. Точно това. Последния път щях да съм първи, но обърках лилавото и розовото и... Жалко, но загубих. Не, нищо. Така. Не искам да лепна. Добре. Следващата игра, ако ще играем е Hide and Seek. И да. Нека да видим има ли някъде такава свободна зала. Да, ето тук. Есть пръчка. Така. Така, след 40 секунди започваме играта. Hide and Seek е доста стара игра. Стара, около 1-2 години, защото не знам кой е създал. Но и да е Hide and Seek, но както и да е. Така. Както виждате тук points имам 2125, не е нищо особено и тук много, но заслужава да ще играят дърво. Ще играят дърво. Или букшелф. По-добър избор. Имам на много места букшелф. И да. Така. Този малко. Да, доста ми познат, така че тук ще ме намерят прекалено лесно. Къде не може да се скрие? Не. Тук ще намерят... Чувам. Място, където бях. Какво стане? Така. Виждам Hide Seekers. Търсят. Тук. Да. И сега ще скучаем, докато някой ми дойде и какво прави Анвил тук? Какво по дяволите търся Анвил, когато няма хубава. И да. Така. Това е ясно, че никой няма да дойде това скоро. Значи може да се разходим малко. Защо?
Да, има един сикър, който кажете, че се изпълня. О, да, не това. Улица, Биндил. Скача. Шелфон. Аз съм бучил. Яко. Така. Малко по-бързо. Ще се изпаря. Да. 3 сикърс. Да. Време да изчезвам от тук. Качих се. Няма място къде се скрия. Какво това са? Yes. Доста скучно сега. И съжалявам, че не говоря много. Ей. Тук. Да. Един купа. Така. Уоу. Адски да ги откриват. Но никога меню го няма открит. Още малко ще садне. Ще го открит. Стават все повече. Другото, при това играх друг гейм, в който имаш само един сикър, нали? И всички купчета насъбрахме и таковахме и убивахме сикъра и той вместо, нали, да не убива, тръгна да бяга. Много смешно беше там. Защо мръднале, защо мръдна? Долу то съм. Да, ясно. Сега ще получим мултикил. Да. Майде. Какво подяваме? Попов. Той си тръгна, yes. Не завършим твърд. Yes. Той си тръгна. Това е стара. Таки смешно. Да, защо излязох, защо? Така. Това също така е фън, да се сикърно. Интересно да си хайм, но както и да е. Набързо никой няма да намери. Така. Всъщност аз знам къде си бях скрил. Какво хубаво дърво имаш там. До мен. Но къде всъщност се бях скрил? Да. Ето там. И защо не някой? Кой ме удари? Аха. Аз съм гадно. Що ме удари? Така. Оу! Гейма свърши. Гледаме. Сега какво ще играем? Ще играем дисплек. И това мисля да е края на епизода. Това ми е любимата част, ако работеше. Също работи. Странно. Изстреляйме. Технология. Да се върна сега изведнъж.
Това е адски забавно. Що ми бъдеш? О! Това май е направено точно да изстрелва на точка. Чакайте. Искам да... Значи да ставя тук. И... Не. Фейл. Ще помниш ли? Да. Ясно, че няма да стане. Така че... Тук е арена за сплек, нали? Да. Да. Yes. Ясме. Ще изиграем сплек и вместо това да е край на епизода и да. За повече фън, когато правят при някакви лоби. То всъщност има джъмп. Това ще разкажа. Но това е невъзможно. Не знам, възможно. Май не. Това е нещо, може би е пренк. О, не, това не е пренк. Как го правят? Да, сетих се. Няма. О, да, ясно. Не може да се кача просто е така. Това не може да е начина. Защо пак падна? Жалко. Няма ли друго? 3, 2, 1 и... Да, започваме. Това изобщо не съм про, така че може би на втората секунда ще падна. Пак се направи фън. И да, чакай. Това не е добре. Как му врата да съм опасен си, много опасен е. С айрон лопатите са най-опасни. И падай много. Мисля да чупа някой или съм да съборя аз самия. Да, съборих. Никой. Хайде толкова. Той има. Да. Има втори етаж. Автоматик. Добре, не може това да се скача. Добре, няма иначе. Не, как виждам. Не. Хо-хо-хо. Да. Добре, много добър си. Само как флайваш, мале бати хакер. Ай, сега хакер. Те с хакер си най-много обичам. Не. Жалко. Защо не става? Не мога да изгледа. Да. Това ще е всичко от мен, хора. Аз бях Амбусто и чао.